В момента се намираме на плаж край море с Панайот и Майя Папелянкова. Ще поговорим за диетите. С настъпване на летния сезон всеки иска да изглежда добре и затова се намираме на плаж край море и ще поговорим за диетите. Започваме с Панайот. Вие каква диета спазвате? То е нещо като кето диета, обаче в кето диетата може да се ядат от 20 до 50 грама въглехидрат, а в тази, която аз спазвам, не трябва абсолютно никакъв въглехидрат да се яде. Правя тази диета, свързана с още едни процедури, които скоро официално ще бъдат обявени, които се намират във Ветрен. Тези процедури състоят от влизане на една камера, за дето стоиш 4 минути, минус 80 градуса, влизаш в една друга камера, дето с специални лъчи, влизаш в едно, дето ти прави лимфен дренаж на база вакуум. И всички тези процедури хем забързват метаболизма, хем ти спират ефекта след тази така наречена кето диета. И цялата идея на упражнението е малко да вляза във форма преди лятото, че почваме работа на плаж край море като постел за предна година. И сега сме във форма да вдухваме доверие на посетителите на плажа. Сега ще отдалечиме да погледнем тялото му. Ето, той е в добро видимо. В момента 1,90 м, 100 кг, би трябвало да стане 1,90 кг до 20 дена още. Продължавате да плувате? Да, разплуваме, макар че докато сме на тази диета е важно да не се правят интензивни кардиодейности, по-скоро само силови тренировки, а пък след диетата ще наваксам с разплуването и тя по-кардиодейностите. То след диетата, като се свалят излишните килограми, много бързо се влиза в такт и форма и се разплува и сме готови за сезона, хем да вдъхваме на хората доверие на база тяло, хем с умения. Но за момента нямаме случаи на плаж край море. За последните 3 години отгад съм тук, надявам се и така да се остане. А само да те попитам, по-добре ли се чувстваш? Супер, такова енергичен, готино е, толкова не се чувства по-добре, като изгуби излишни килограми. А казахте, че във Ветрен се намират тези камери. Да. Къде се намират? Ами след стадиона продължавате напред към парка и втората пресечка в ляво, нагоре, само нагоре около 200 метра и той е един огромен център, в който има басейни, има сауна процедури и всякакви такива дейности, но ще бъде открит много скоро, 20 дена се очаква да е открит. Тази диета подходяща ли е за всякакви възрастови групи? Подходяща е за абсолютно всякакви възрастови групи, даже за хора с твърде наднормено тегло и заболявания като диабет тип 2 и прочее, даже още по-подходяща, защото в смисъл много е добре. И заболяванията се лекуват, става по-добре, намаляваш рисковете от инфаркт, ако нямаш диабет, намаляваш риска от диабет и от всякакви такива болести. Освен, че сте смъкнали 5 кг за един месец, за 10 дена. За 10 дена? За 10 дена има го на скинер, всичко може да се докаже и види. Добре, ще ги покажем резултатите. Желаем ти много здраве и все така упорит да си и ето препоръчваме да покажем пак тялото на човека. Ще покажем какво ще лято. Така.